Искаш живота ти да е наситен. Не става със случайност, става с решение. Повечето хора чакат правилния момент, правилните условия, правилните хора. Лидерите създават тези условия. В мрежовия маркетинг не печели този, който знае всичко. Печели този, който действа, учи се в движение и води с пример. Искаш повече свобода, повече доходи, повече време, започни да мислиш като лидер. Поемай отговорност, бъди постоянен, изграждай хора, не е просто резултати. Защото наситеният живот не се чака, той се създава. Въпросът е, ти готов ли си да го създадеш? Ако чувстваш порив в себе си за нещо ново в своя живот, то просто се свържи с мен.